от Иванка. Най-много поздравявам малката кръщеница Естир, брат си Бебчо, Наталия, брат си Таси, т.е. мамника, и Стахаси, Соня, със същия ключе, който беше тук, един момент. И всички от Луковите, от Берковица, които обичат Иванка, да станат от Реда, Мреда, всичките на Бебчо гостите. На Бебчо фамилията, не сме ги видели на дансинга. А той казва, аз имам фамилия, ама няма никой на дансинга. Айде да продължава с същия ключек. Раз, два, три! Се отчита с 300 евро. Без мъж, без сама работи, сама кърти, сама всичко 300 евро. Дай ще ме здраво. Аплодисменти! И който уважава Иванката зала, всичките фамилия родили да стата дансинг. Един не е видео от Ерелта, нейната фамилия казва. Същия да продължава, брат. Реда, нема я! Реда, нема я! Айде де! Пъци, айде! От град Берковица, Дети и Каменчо се отчитат с 50 евро. На Иванка сватовете. Дети, извинявам се много, само Дети се отчита на Иванка сватовете от град Берковица с 50 евро. Да са живи и здрави, да продължи същия ключек. Ристо, къде е Ристо? Ристо! Dame!